Ехо, аз. Снимай? О, аз снимам. Ами, добре. Добре. Щом снимам. Добре да снимам. Така. Аз съм нов геймър. Обаче започва и други епизоди. Така на Майнкрафт. Ама малко трябва да почекам, защото още го нямам. Добре. Добре, аз снимам. Здравейте, аз съм нов геймър. Май това го повторих. Не знам просто. Така, аз ще се пише. Там ще се пише. Ще се пише едно друго име. Венера Севиленова. Но иначе аз ще се казвам Бигфут, както е тук съм написан. Оп. И така. Мои приятели, които снимат Майнкрафт, на име Калин и Димитров и Марти Врагов. Те снимат клипчета на Майнкрафт и аз просто също исках да снимам и така. В този клип няма много да говоря. Оп! Yes. Така, помощ! Бабо! Чакай, ще викам баба. Оп! Какво друго да кажем? Няма какво, освен че съм на... Не, няма да казвам на колко години. Аз да не съм луд. Този клип... Я чакайте. Снимам ли? Да. Добре. Извинете просто. Значи този клип ще е... What the fuck? Я да се махаме по-добре. Този клип ще... не знам. Беше видя колко минути ще стане. Малко ще поиграе. Ще подсъкам. Знам къде ще напъмпам някакъв малък. Ела ми Джамбо. Ела. Само да ви кажа, че аз не съм много добър геймър. Ето, видяхте ли? Не съм доста добър геймър. Сигурно ще загивам повечето пъти. Бабо! Смой. Малко съм кукол. For you. Мисля това да за този клип и то първи. Така че ще го спирам. Чао.